Ей, ти, спрайт има да ти каже нещо. Твоят най-добър приятел те желае. Зад фразата «просто приятел» всъщност се крие вълна от хормони. Той очаква всеки момент на слабост, за да те докосне. Смяташ, че те разбира? Да бе, просто си те представя без дрехи. Дори и така бе, ти би дала живота си за него. И той би го направил, защото те жадува. Спрайт. Нещата такива, каквито са.